Hej, mitt namn är Baby Pie och välkommen till ingenting. Alltså, inget. Bara en sån här sak. Ja, men innan jag vill bara säga att ni kanske bara var finns Minecraft med vänner? Den kommer inte. Varför? Jo, mina vänner vill inte spela och jag kunde inte rekorda så. Det här är inte typ sån här. Det kommer komma sån här när jag inte lägger upp en video men någon annan. Men det här är just min kusin och han kan inte svenska. Så vi ska prata bulgariska. Jag ber om förlåtelse. Men vi ska köra en liten parkour och let's do it. Nu ska jag prata bulgariska. Nu. Hej. Ja. Dobre, da počnemo. Jej, napravih prvo to krici. Gdje si zle? No! Aha. No! Бабо! Ви щастя ми на целия парк от първия път. Не. Това е трудно. What? Това е трудно. Да, направи го, Криси. Виж аз къде съм. Аз съм звезда. No! Звезда. Виждаш ли драко? Да, той е там някъде. Mamma mia, pizza, pizzeria. Mamma mia, pizzeria. Падна! Ти падна! Това правилно ли? Не, това е Red Dragon. Защо винаги вземам Вижте, щяхме да правим Skyblock, нали, къси, ама CubeCraft нещо стана. И затова правим това тъпо нещо! Мама ми, пица. Как умрях? Къде? Винаги вземам грешно. Не. Как паднах? Не. Папа, къде се спаши, бе? Спаши. Уй! Спасибо, Крис. Уй! Спасибо. No! Крис, спасибо. Спасибо. Крис. Добре! Оцелях. Виж телепортирах. Умрях. Не, това е червеният дракон. Ние искаме готия дракони. Играем по-трудното, защото сме. Това е те? Да. Къде се появява червения дракон? Тъп. Ние правим черния. Но аз искам да видя червения. Черния. Днеска правим черния. What the fuck? Я падна. What? Добре, лаг. Къде се говори? Тюк. Не ме удряй. Аз съм ти само приятел. Аз не мога да намеря паркур. Това е най-трудното в целия живот. Наистина. Добре, аз съм по червения дракон. Червения дракон е много лесен. Толкова лесен, че умря. Не искам. Ти ще го убиеш ли? Какво? Ще го убиеш. Червеният дракон е по-лесен. Нали, Краси? Кажи! Аз не съм го убиеш. Каха. Не се смай. Чук! Аз успях! Първият път бях като някакъв професор. Направих почти целия паркур. Сега първото блокче не може да мина. Айде! Да! Окей, what? Аз имам сили да се телепортирам! Гледах един много странен филм.
И не беше странен, беше доста готин. Беше за Типа. един човек, дето имаха някаква чудовища. Имаха някаква чудовища, дето дойдоха на планетата. Бате, другите хора как слизат долу? Кажи тихо. Имаше такова... Аз знам как се слиза, ако искаш да знаеш. Ама да. Имаше някакви такива чудовища на планетата и имаше едно чудовище, дето можеше, ако умре, да върне дена, да не умира. И един човек, първия ден, дето щеше да отива по войната, той изобщо не знаеше как да се използва машините, дето използваха, защото беше някакви нови машини. И той използваше, той първия път умра, ама умря от един такъв, дето специален. Той го уби специалния или той уби специално, ама и специалния уби него. Да, така. И той стана като тях, че като умре, дена се връща. Доста готини. Бате, Да. Искаш да бате, слезеш? Да. Искаш да слезеш долу? червения дракон. Не, бе, кажи. Виж. Аз слязах долу. Как? Аз ти казах, искаш да видиш. Ти. Пати, аз искам да видя червения дракон. Къде се червения дракон е покук? Не разбираш. Май, искам да го видя. Черния по-готин. Но аз искам да видя и червения. Абе, днеска играем черни. Тази дупка е много готина. Бате, как се издал? Няма никой да ти каже, добре. Ще ти кажа. Следвай мен. Къде си? Мъж или жена? Долу. И как се е долу? Не долу, в смисъл долу. Тук, скачам. What is it? Къде е долу? Не съм долу. Къде започва съм? Ами да. Не виждам. Отиди печерния дракон. Къде е той? Отиди печерния дракон. Кой е той? Ама, отиди при червения или черния дракон. Къде си? Аз съм при... Не знам кой. Тогава... Аз съм при червения дракон. Не си. Аз съм там. Съм. Ами аз съм там. Не ми ли ви? Кажи. Ти къде си? Аз съм при червения. И аз съм при червения. Тук ми пише Red Dragon. Ами аз съм там. Аз Да се скачам там. търсим. Аз скачам там, дето е табелата. И аз съм на табелата на падна. What? И оцелях и съм долу. Но веднага умрях. И казах ти, има само един начин да се среща. И аз го знам. Бате, Да? май те видях. Ти си много трудно да видиш, защото... Аз съм зелен човек, кажи. Лесно е да ма намери. Къде се? Умри. Аз съм там, където започва. Ами аз. Къде? Добре, аз съм при червения дракон. Аз умрях сега.
Добре, ти къде си? Къде си? Аз съм тук. Къде? Аз съм при... Отиди там, където играхме преди малко парко. Добре, аз съм при черния дракон. Аз съм при Black Dragon парко. Еми аз! Ти виждаш ли ме, аз скачам. Не, аз виждам само една жена. Аз не виждам жена. What? В друг сървър ли сме или какво? Излез от сървъра и пак влез. Да, бе. Аз съм готвив и И аз, къде си? почти. Сега съм. И му лагва. Къде си? Тук. Виждам те. Не. Аз. What the fuck? Това нямаше преди аз като бях тук. What? Той го нямаше. Кое? Добре, кажи. What? Трябва да видиш клипа после. Добре. Ела. Тук ли си? Да. Виж. Виж. Виждаш ли? Ето тук. Да, виж този човек какво прави. Ето, видя ли? Трябва да скочиш. Така. Да изчакаш. Така. Трябва да изчакаш, докато получиш живот. Като получиш цял живот, само един живот ще получиш. И това прави да оцеляваш. Вижте. Аз имам пълен живот. Скачам. Само един живот получавам. И аз. И после, от тук, може да от тук, може да скочиш тук и да правиш, не знам какво. Някакъв парк, който има нещо. Просто изглежда коти. Виж? И виж, къси ела. Ако искаш да видиш червения дракон, ела тук. Малко може да го виждаш. Малко. Това ли е червения? Да. Ама не е толкова красив сега. Добре, искаш ли да... Искам да го видя как лети. Не, добре да умрем тогава. 1, 2, 3. Йоло! Йоло! Добре. Къде си? Тези неща ги нямаше преди за мен. Добре, да правим Black Dragon. Аз ще правя Red Dragon. Айде бе, къси? Искам да видя червения дракон. Айде бе! Кое е по-годно? Червен дракон или черен? Черен съм го виждал. И как ще го виждал? Черния не съм ли го виждал? Не си. Как не съм? Черния не може да се вижда, червения може да се вижда. Черния трябва да правиш половина паркор да го видиш, а пък червения може да го видиш без да правиш някакъв паркор. Къде? Добре. Ще правя това. Успях. Кое успя? Първото Първото блокче. Наистина. Трябва да направиш още 100 блокче.
спаси ме. Я! Не! Криси, наистина. Много си зле. Аз мога да се спася. Не, аз мога да се спася. Виждам те! Виждам те! Падай! Падай! Не! Падай! Не! Падай! Шо! Добре, червен Шо? дракон. Къси, ще видиш в клипа колко лесен е червен дракон. Шо? Не! Я се оплетох на паяжина! Живей там. Живей, приятел. What? Къде си? Не кара ли, че си в паяжина? Аз се махнах. Аз съм при червенята. Защо? За да е по-лесно. Дава, ние пам студните, не лесните. Ние ще свършваме сега, така че... What the fuck, какво стана? Добре. Ще пробвам само още един път. Ако не го направя, ти ще умреш. Това не се бори. Трябва да направя първото блокче да се бори. И аз! Имаш само един път да минеш целия паркур. Ама трябва да направиш първия блокче и после имаш само един път. Значи ако... Добре, аз имам само един път да го мина. Аз не, за още. Аз умрях! Ти си. Ела. Ха. Къде си? Не знам вече. Ти ли си на черния дракон? Аз съм на черния дракон. Не си. Как си слагаш нещата? What? Аз... Как си ги слагаш? Зелената шапка хубава ли ми е? Как си ги сложи, бате? Маджика. Натисна 6-та. Да. И как ги обуваш? Натискаш ги просто. Виж, ти ги имаш. Аз съм много красив. Ти си много грозен. Кажи, давай. Има Бе, аз съм много грозен. Имаш само един шанс. Давай. Това е моя. Ако го минеш... Какво? Скочи ли? Бе, аз оцелях. Къде си? Долу, аз оцелях. What? Скочи с shift. Аз не те виждам. Скочи. Сега умрях. What the fuck? Кричи, ти като каза, аз оживях, или аз оживях, на мен твой герой още стоеше тук и ти каза, аз съм долу и той скочи долу. What the hell? Добре. Къде съм? Спид. О, кажи! Добре. Добре, I'm sorry. ще свършим клипа сега и днес, защото ние сме толкова зле на паркур. Да, това трябва да знаете. И ще говоря малко шведски сега. Okej, det här avsnittet och hoppas ni hatar det här för det är på vulgärkännet. Men ni som förstår kommer förstå, men
Jag vet att vi inte kommer in på film för lite synd. Men det var bara för att mina vänner inte ville och min kusin bara ska vi spela? Jag bara okej, men kan vi inte spela in? Han bara ja. Han bara så tack och hej hej. Nej, det är fel intro. Det är fel sak. Man måste säga hej då. Vi ses i nästa avsnitt. Jag dog. Gush! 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 Jag sa hej då. Jag kan inte få